Нищо не можем да хванем. Хенк, това е защото си некадърен. Ето я. Както казах, аз съм много по-сръчен от теб. Каквото и да правя, не мога да се сравнявам с теб, маестро. Това е естествено. Може ли да ме победи някой като теб? Разбира се, че не. Та ти имаш 9 опашки, уважаеми. Какво да се прави? Съгласен съм. Каквото и да правя, не мога да се сравнявам с теб. Освен това, ти си много богат, уважаеми. Имаш най-красивата жена в околността. Така ли? Да, така мисля. Ти си най-щастливият човек в селото, маестро. Сигурно се притесняваш, че имаш такава красива жена. Аз си тръгвам. Не хвана нищо и си отиде. Аз ли съм най-щастливият човек в селото? Да, абсолютно вярно. Но какво искаше да каже? Сигурно се притесняваш, че имаш такава красива жена. Ако жена ми е красива, тогава всички мъже ще ми завиждат. Някои ще се опитат да я ухажват. Но няма защо да се притеснявам. Никъде няма такъв хубав лисок като мене. Жена ми никога няма да ми измени. Следователно, аз съм най-щастливият човек в селото. Наистина ли мислиш така? Какво? Има ли някой? Да не би просто да си въобразяваш. Какво е това? Кой си ти? Няма значение кой съм, нали? Значи ти си най-щастливият човек в селото, казваш. Караш ме да се смея. По-скоро си най-големия глупак в селото. Какво? Казваш, че съм глупак. Точно така. Ти много се притесни, нали? Че жената ти изневерява, може би. Кого го е, Еня? Няма начин готин лисок като мене да се притесни за подобно нещо. Но сега като го каза... По дяволите! Кого го е, Еня? Ей, къде е жена ми? Господарю, рано се връщате. Хванахте ли нещо? Не, питам те къде е жена ми, отговаря веднага. Жена ви облече новите си дрехи, отида на пазар. Има ли нещо? Облякла новите си дрехи и отишла на пазар. Безпокои ли ви нещо? Какво каза? Долната помна гъска празноглава прегладняла идиотка. Защо да се безпокоя? Абсолютно прав сте. Що се отнася до жена ви, както и да бъде облечена, няма защо да се безпокои човек. Естествено. О, божичко, вратата е отворена. Добре дошла, мадам. О, ти си се върнал, съпруше. Ти къде беше досега? Ходих на пазар. Да не би да има нещо. Да не би да има нещо. Питаме тя. Това, че ме пита, означава, че има. Но всъщност мисля, че не е лошо. Тогава защо не следиш? Млъкни! Свободен съм да правя каквото поискам, нали? О, я го хвана за ръката. Благодаря, мадам. О, тя просто пазарува. Хей! Да, с какво мога да ви бъда полезна? Ти не ме интересуваш. Какво
е това? Толкова много парфюм? Какво стана? Напоследък много се контиш. Така ли? Не мисля. Не мога да повярвам, че тя ще... Не, това е невъзможно. Схващаш ли колко си глупав сега? Няма никакви доказателства. Ти си абсолютен глупак. Ако не ми вярваш поради липса на доказателства, тогава защо не ги намериш? Да ги намеря? Как да го направя? Това е съвсем просто. Дай си ухото. Страхотно! Значи, двете са горе. Това е ужас! Боли! О, скъпи, какво става? Дарио! О, стига ми! Искам да умра! Колко ужасно! О, скъпи! Какво има? Какво става? Хайде! Сърцето му спря! Ах! Какво стана? Какво стана? Как можа да умре стария господар? Скапан изкофял дъртак! Ти много ми се подиграваше, но сега се чувствам добре. Трябва да съобщя добрата вест на всички. Покварен, долен, мръсен урод, ще ме запомниш ти. Много талантлив актьор си. Млъкни, това няма нищо общо с теб. Чудесно! Умирам от глад. Първо трябваше да хапна нещо. Да? Госпожата у дома ли е? Това е гласът на Хенк. Сигурно е дошъл да изкаже съболезнованията си. Да. Мадам плаче горе в спалнята си. Всичко стана тъй внезапно и... Така ли? Може ли да й оставя съобщение чрез вас? Че бих искал да забрави стария лисок и да ми стане годеница? Какви хубави цветя! Сигурна съм, че мадам ще се зарадва. Почакайте, моля. Благодаря. Този мръсник, щом възкръсна, не ще те оставя ненаказан. Чакай, ама да не би жена ми да каже да или нещо такова. Може би си прав. Мадам! Какво има? Пристигна някакъв мъж, който иска да му станете жена, мадам. Чака долу. Ах, що за желание да му стана жена? Та съм тъй тъжна, пък и сега не е подходящия момент. Кажи му да си тръгва, моля те. Как е тя? Съгласна ли е? Трябва да ви уведомя, че в момента мадам е завладяна от скръб по починалия господар Лисан. Моля, вървете си. Видя ли? Хенк е идиот. Всичко стана както си го мислех.
Жена ми ме обича. Чуде се все пак. Трябваше да изчакаме и да видим какво ще стане. Нищо няма да стане. Това не е добре. Още някой идва. Да, кой е? Добър ден, госпожата у дома ли е? Мадам плаче горе в спалнята си. Всичко стана ти внезапно и... Моля, кажете и тогава, че искам да ми стане жена. Видя ли? Пристигна по-добър кандидат. Но и той ще бъде отблъснат. Разбирам. Един момент, моля. Дай ми положителен отговор. Изглежда няма смисъл, който и да дойде. Мадам обича общителни хора, а този изглежда доста прям. Я, чакай. Смъртта на стария господар означава ли, че няма повече доходи? О, не! А това означава ли, че и моята заплата ще изчезне? Какъв ужас! Няма да работя безплатно цял живот! Мадам? Още един мъж иска да му станете жена. Ах, отпрати го. Но, мадам, разбирам добре, че сте разстроена, но ако продължавате да плачете така, скоро не ще ви останат никакви пари. Никакви пари? Това, че нямате съпруг, означава, че няма да имате доходи. Ако някой не го замести, и двете ще умрем от глад. Сега като го казваш, струва ми се вярно. Ако продължавам да плача, няма да мога да си купувам рокли. Има ли той разкошни опашки като старият господин Лисо? Не, предишния имаше само една опашка, а този има две. Не става. Новия трябва да има разкошни опашки като стария господин Лисок. Но нима е възможно някой да има разкошните опашки на починалия ми съпруг. Срамота! Мадам каза, че не понаси хора като теб. Но май не са много тези, които биха и подхождали. Видя ли? Тя го изхвърли. Жена ми е най-вярната жена. Ти си абсолютно неспасяем. Чу какво каза проклетата котка, нали? Да, че аз съм най-подходящ за нея. Това е естествено. Добре, а какво мислиш ще стане, ако се появи някой по-подходящ? Точно така. Това е най-големия проблем. Какво мислиш, че ще стори жена ми? Именно това не знаеш. И затова играеш този театър, нали? Точно така. Трябва по-внимателно да следя ситуацията. Толкова съм гладен, че наистина мога да умра. Дали да не стана да похапна нещичко? Ей, седичка, идвам! Този пък какъв ще е? Лежи умрял с глупав израз на лицето. Да, кой е? Уау, какъв хубав мъж! Предайте моята надежда на прекрасната дама, моля. Мадам! Как е? Опашките са 3! Проклятие! Божичко! Къде е мадам? Мир вам! Хартийка, ножичка, камък, същото ли аз избрах? О, мразя такива хора. Никой не е достатъчно добър, нали? Да? Моите почитания за господарката. Не е достатъчно добър.
Божичко! Мразя го! Мразя го! Не! Ах, мразя го! Мразя го! Ах, никой не ми подхожда. Стига толкова, достатъчно. Точно когато си мислех, че тя не ми е вярна. Чудя се. Защо не изчакаме да видим още един? Ти можеш да чакаш, защото не изглеждаш гладен. Добре, прекратяваме ли? Не, чакай малко. Той е тук. Да? Извинете, господарката у дома ли е? Бихте ли казали, че искам да стане моя жена? Ах, да. 1, 2, 3, 4, 9 опашки. Един момент, моля. Този е велик. Какво? С този ще изчезнат всички подозрения, разбрали? Мадам, този път е нещо много специално. Сериозно ли? Да, точно като съпруга ви, той има 9 разкошни опашки и е млад и красив, наистина чудесен мъж. Този ще. Поне е сигурно, че и ти ще бъдеш изхвърлен сега. Извинете, че ви накарахме да чакате. Мадам? Привет, мадам. Вие наистина сте красива, както се говори за вас. Моля ви, станете моя жена. Аз ли? О, бях потънала в скръп от загубата на съпруга си и до сега не съм правила друго, освен да плача. Видя ли? Както казах, тя ми е вярна. Този мошенник ще бъде изхвърлен. Но вече не трябва да плача, нали? Понеже ви имате 9 разкошни опашки, толкова дълго те чаках да дойдеш. Добре, Лили, приготви се за сватбата и пак ще заживеем, както бяхме свикнали. Точно така, както си мислех. Ти ми изневеряваш. Какво, скъпи? Ти си жив? Разбира се, неверница, безсрамница. Какво? Струваше ми се, че се държиш странно и затова се престорих на мъртъв уличница. Най-после имам доказателства. А ти, чаровнико, много добре успя да ми измъкнеш жената. Какво ужасно нещо си сторил? Престорил си се на умрял, постъпил си лошо. Толкова ли се съмняваше в мен? Млъкни! Видях как двамата флиртувате пред очите ми. Повече не ще го позволя. От днес нататък развалям нашия брак. Така, изчезвай! Веднага! Тръгвам си, дори да ме молиш да остана. И ти също, слабоумна лакомио. Дори да ме помолиш, няма да си тръгна с паружен дъртак. Какво каза? Гледай сега. Най-щастливият човек в селото. Всички си отидаха, нали? Останах сам самичък. Кой по дяволите си ти? Ти ме подтикна към всичко това, нали? Не станах ли най-нещастният човек в селото? Хей, кой си ти? Кой си ти? Кажи ми. Все още ли не си разбрал? Ти наистина си голям идиот. Аз съм твоето вътрешно аз. Какво?
Наричат ме зъл дух. Проклятие! Виж какво направи с мен! Чакай, негоднико, мръсник! Проклет да си, зъл дух! Докъде стигнах заради теб? Няма да ти се размине, когато пак се видим. Запомни какво ми стори!